Здравейте на всички! Аз съм Атанас Георгиев и колежката Станислава Стойкова. Двамата работим в KPMG IT Service, което е IT-компания, която, най-общо казано, разработва продукти за KPMG. Основно вътрешни, но имаме и някои външни приложения. Можете да се представиш. И да, както Наско каза, аз съм Станислава. Дошли сме тук да поговорим малко за микросервиси. Предната една година ни се наложи да преобразуваме едно голямо приложение в микросервиси. Сега ще ви разкажем всъщност какво направихме. Двамата сме от един скръм екип. Работихме по едно и също приложение. Аз лично много се радвам на темата на предната лекция, тъй като нашата е един вид продължение на това нещо. Искаме да ви запознаем с конкретен проблем, който сме имали и съответно подхода и решенията, които сме приложили. Това е нашата адженда. В началото ще ви кажем какъв беше проблема, какъв беше нашия подход да решим този проблем. Направили сме демо апликейшън, който до голяма степен се доближава до реалния проект, който сме имали. Ще ви разкажа малко за Continuous Integration Deployment, който е много, много важен в контекста на микросервисите. Ще ви кажем как трябва да се реорганизира екипа и съответно Станислава или Сиси ще ви покажем ще ви разкажа, как сме тествали микросервисите. Да, за няколко примера с няколко тестове. Какъв ни беше проблема? Проблема е, че имахме един много огромен web application, базиран на MVC, на .NET MVC, допреди малко показваха JavaScript, ние сега ще минем малко към .NET. Въпросното приложение беше за изчисляване на данъци, за един вид данъчна декларация, в един момент се разрасна прекалено много. Постоянно имахме промяна на рекламенти, постоянно се изискваха нови фичъри и с времето, след около 2 години, много падна перформанса, нямахме почти тест automation на въпросния проект и се наложи да се наемат все повече и повече инженери, за да покрием изискванията и тестовете към съответното приложение. И беше очевидно в този момент от време, че не може да се продължава по този начин и че трябва или да се пренапише на ново приложението, или някакъв нов подход да се приложи. Предполагам, че повечето от вас са имали едно или повечето от тези неща. Какво искаха да направим, в обща линия да оправим всичко, което беше от предния слайд, плюс така да се фокусираме върху теста automation-а и да направим приложението по начин, който могат да работят много екипи, без да се пречат един на друг. И съответно, последния ред, да продължи току-що приложение да се работи. Дали, искат всичко. И какъв беше нашия подход? Това, между другото, нещо забравих да спомена. Същото, което е, когато разработваш приложение дълго време, технологиите минават напред, има по-лесен начин да се случи нещо, но в момента, в който имаш голямо монолитно приложение, е трудно, когато вече си почнал да правиш нещо на някаква технология, ти всъщност да продължиш и да използваш някакъв нов фреймворк за това нещо. Това е един пример през последните 15 години като web технология какво е излязло. Ако сте почнали преди 5 години, със сигурност сте на технология, която вече не е актуална. А всъщност микросервисите ни дават възможност всеки следващ модул, ако има нещо по-добро, по-бързо, по-готино, да направи микросервиса с новата технология. А старите продължават да си работят до момента, в който решим, примерно, да ги пренапишем. Това ни позволяват микросервисите. И в общи линии какво е микросервис? Насякъде го пише по различен начин, всеки си го разбира по различен начин, нищо ново не е. Микросервиса е много малко на брой приложения, които работят заедно. Това е най-общото обяснение. И най-важното от микросервисите, което ги разделя от друг вид модули или архитектури и така нататък, това е, че всеки микросервис има отделни данни, за които отговаря, и има отделен UI, което означава, че това е някакъв малък апликейшн, който вие може да си вземете, да се стартирате и той без да сте пуснали цялата система, без да сте пуснали другите микросервиси, без дори да знаете как работи цялата система, вие може да се работите само върху отделен микросервис. И това дава големия плюс, че добре дизайната система, това е трудно да се направи като дизайн и като архитектура, но ако е правилен дизайн в началото, това нещо позволява много лесна работа на много екипи едновременно, както и лесна скалируемост на всеки един микросервис по-отделно и съответно имаме, ако един микросервис фейлне и пак повтарям дизайна, ако е правилен, приложението ще продължи да се работи.
Има много енвайрменти, технологии, които може да използваме, за да хостнем и да управляваме тези микросервиси, тъй като в момента, който примерно станат 50-100 микросервиса, тогава е трудно ти всеки по-отделно да хостнеш някъде, да отговаряш за него и да го поддържаш. Чисто девопската работа става много трудна в тази ситуация и затова има дори в клауда готови решения, които могат да ни помогнат, може да ги организираме като контейнери, различните микросервиси. В демото, което сме приготвили, ние използваме нещо, което се казва Service Fabric. Ето тази иконка. Това е нещо, което ти позволява лесно да си хостнеш и да си скелваш сервисите. Всъщност самия Azure, като отдолу под Azure, той използва точно Service Fabric, за да има възможност целият този трафик към него, всички реквести и така нататък, да се справи с тях. Така, демото, което искам да го споменем още в началото, само ще споменем какво прави самото демо. Всички сорсове ще ви дадем линк и може да разгледате как сме го направили това нещо. То се базира, както вече споменах, на Azure Service Fabric. Самата имплементация е на ASP Core, Entity Framework Core като база и част от микросервисите са на Angular. Тук искаме да покажем, че вие може да използвате Angular, може да използвате Node.js, ако искате каквото ви харесва като технология, каквото би ви свършило работа и може да разширите приложението. Цялото нещо е автоматизирано, самия процес Continuous Deployment Integration с Visual Studio Team Services и самото приложение е, то позволява да създавате ивенти, да създавате регистрация към тия ивенти, като пример QA Challenge, може да се създаде като ивент и всеки да отиде и да направи регистрация към него. И имаме отделен микросервис, който симулираме някаква платежна система. Така изглежда като микросервиси. 6 микросервиса, отделен микросервис, който отговаря за потребителите, отделен микросервис, който отговаря за самите ивенти като ресурси, отделен микросервис, който отговаря за регистрациите и отделен микросервис за пейментите. Това е така общо казано дизайна. Вземаме за пример един от микросервисите. Registration. Това е сервиса, който отговаря за регистрациите на самото приложение. Вече, ако гледаме така цялата система, това изглежда нещо комплексно, изглежда нещо сложно, има някакви съобщения, някакви връзки и така нататък, но ако нашия екип е отговорен само за регистрациите, нашата задача изглежда и по този начин. Което означава, в случая това е Single Page Application, има Registration, ASP Core базиран Backend, има UI Angular и има някакви връзки отвънка към него. Какви са тия връзки? Каква технология е използвана за тия връзки, това нещо оказва архитект и нашия екип отговаря само за това нещо. И само да спомена, че тук за демото и в нашия реален проект ние използвахме N-Service Bus за комуникация между микросервисите. Което всъщност това е продукт, който позволява да имаме Message Bus система, чрез която ние изпращаме съобщения между различните микросервиси асинхронно. И въпросните микросервиси по този начин си комуникират един с друг. Минуса на това нещо е, че всеки отделен микросервис, за да може да работи независимо, той има отделна база. Така, всички говорят за микросервиси, много е готино, всичко е точно, но всъщност не е точно така. Микросервисите са доста скъпо нещо. Скъпо от към време, скъпо от към ресурси, скъпо от към самото време в началото ти да дигнеш един апликейшън. Ако ти можеш лесно да направиш файл new project, да си създадеш нов проект в рамките на един час да го стартираш, чрез микросервисите е необходим ресърч, има много голям learning curve, т.е. трябва да се научат много неща и примерно това, което може да се направи за един час, с микросервисите трябва поне месец, за да си дигнете, да си направите дори един proof of concept. И по тая причина той не е подходящ за малки приложения. И от тук нататък другите неща, които са изброени, са минуси на микросервисите, така че това като цяло е подходящо за проекти, дългосрочни, големи, които знаете, че в последствие ще се развиват в бъдеще, но не е подходящо за малки приложения. Така, много важно нещо за микросервисите, тъй като те са отделни апликейшъни. Абсолютно независими един от друг, но в крайна сметка те трябва да направят едно приложение цялостно, което
Всъщност, като влезе потребителя, по никакъв начин той да не знае, че се използват microservice. Те трябва да работят като едно. И Continuous Integration процеса в себе се включва първата част. Това нещо е environment, който е при самия девелопър или при самия QA. Това означава, че ти си вземаш application, работиш си по него, правиш си нещо и от тук нататък някакъв автоматизиран процес, при нас сме го постигнали с Visual Studio Team Services или TFS, автоматично pull request-а, който се направи след като ти вече локално си верифицирал с твоите данни, си видял, че всичко е наред, проверил си го, написал си тестовете за нещо, което е сравнително малко. От тук нататък това нещо автоматично се качва в система, където се намират и останалите микросервиси. Ние сме го нарекли Integration система и тук вече ти можеш да отидеш и да видиш как твой микросервис се държи в целия application. Да, отваряш си application, тестваш си го, струваш си го. Въпросният, значи този environment се използва само за smoke тестове. Ти си правиш нещо, имплементираш си го, то се деплойва някъде, ти отиваш и се го проверяваш. От тук нататък е горе-долу стандартния подход. След одобрение от CC, това нещо отива на тестов environment, върху който тестов environment вече имаме цялото приложение, което е сбор от някакви версии на микросервисите в даден момент от времето. QA, като прецени, че това нещо е стабилно, отива на тест environment и от тук нататък се стартират end-to-end тестове, load тестове и така нататък. Но това нещо абсолютно отделните хора, които работят в екипите, могат да не са запознати с това нещо. Отговорност на DevOps екипа е това нещо да се случи. Така. Team Organization, може би ти може да спомене. Първо, защо сме тук девелопър и QA? Защото смятаме, че всъщност тестването не е работа само на съответно на QA-те. Важно е девелоперите да се включат в целия процес и ако когато започнем да работим с микросервиси, всъщност самите екипи е нужно да се реорганизират до степен, която има екип, който включва клиенти, включва project manager, PO-та и така нататък, който знае какво върши абсолютно целия продукт. Оттам нататък ние имаме много наброй малки скръм екипи, които отговарят само за микросервисите, които извършват някаква част от нещата в целия application. И когато имаме малки тимове, всъщност държим нещата под контрол. Работим с една и съща технология, тестовете, които се правят, повечето са на ниво микросервис и автоматизацията на това цялото нещо е много по-лесна. Сега ще ви кажем за нашия скръм процес. Всички знаете какво е скръм, няма го обяснявам подробности. Само да ви кажа, че ние сме се го разделили на две части. Първата част е refinement част, в която взимаме едно user story, го разкостваме от всякъде. Питаме PO-то, обясняваме си. Едно от най-важните неща, предполагам, че и вие го правите, въпроса, как ще го тестваме? Точно това user story. Какви тестове трябва да му напишем? Кои от тях ще са автоматизирани? А това ние не можем да го автоматизираме. А можем ли? И това участва целият екип. Девелопери, QA и архитекти. След като ни е готов обсъден PBI-а и сме го изтемейтнали, вече може да влезе в спринта ни. Там искам да ви обърна внимание на нашата definition of done и особено частта за тестовете. Абсолютно задължително, за да ни е едно user story done, ние трябва да имаме написани unit тестове и те да са зелени. Да имаме написани service тестове, които при нас са API тестове. API тестовете при нас са комуникацията между бекенда и фронтенда. End-service bus тестове, както вече споменахме, комуникацията между микросервисите и задължително веднъж се тества manual user story, след като се напише след това user story, просто нямаш повече manual task. След всяко user story се прави специално user story за UI automation, понеже сме преценили, че за спринта, който ние сме избрали, няма как да се направи и UI. Поредната тестова пирамида, предполагам, че ще видите много днеска такива. Абсолютно нищо ново за вас.
При нас юнит тестовете се пишат само от девелоперите и, както знаете, покриват бизнес логиката. Integration тестовете се пишат от QA и девелопери, като при нас, как пак споменавам, са API и N-Service Bus. Автоматизирани UI тестове, подчертавам, автоматизираме UI-а само на нашия микросервис. Аз даже може да не знам другите микросервиси какви са. Това е само моето малко апликейшенче. Мене от тестване, както вече казах, веднъж, след като PBI, само да ви кажа, че е Product Backlog Item. Просто, да, все едно User Story, представете си, след като е свършил User Story-то само веднъж. И накрая имаме end-to-end, това са UI тестове, пак това вече, правим един happy path или два, които да минат през всичките микросервиси. Това го правим на тестовата среда. Наско? Само нещо да добавя. В проекта, който работихме, повечето от микросервисите се автоматизираха на може би 90%. Като нивото с integration тестовете го автоматизира. Ти ще споменеш напред, но въпросът е, че това нещо се автоматизира до степен, която не беше необходимо абсолютно нищо да се прави повече. Manual тестовете бяха в момента, който завършим сторито или PBI-а, правеш се един тест и това нещо се забравяше. Тестовете си вървят към микросервиса. Да, искам веднъж да спомена, че това е възможно само защото наистина ни ползваме микросервиса. Представете, това наистина е един малък апликейшн с много точна задача. И ако архитектът си е свършил работата, вашата работа е много лесна. След това ще ви показвам точно как сме автоматизирали. Първо искам да кажа за юнит тестовете, понеже за тях нямам слайдове. Като QA, за мен е важно аз да знам юнит тестовете, които моите девелопери, моите прекрасни девелопери са написали, какво покриват. Нещо като, те имат едни юнит тестове, ама какво правят тия юнит тестове, аз не знам. Това за мен не е окей. Аз трябва да знам те точно техните юнит тестове какво покриват. Това спестява време на мен. Така работим заедно като един екип и смятаме, че това е правилното. Да, и ако скръм екипа в крайна сметка е 6-8 човека максимално, да, тогава наистина е ясно кой какво прави. В момента, който имаш огромен application, където има хиляди тестове, тогава ти просто няма как да го знаеш това нещо. Това е основната сила и още повече в степен на тестването на микросервисите. Малки екипи, малки апликейшъни и доста по-лесна автоматизация. Така, сега ще ви покажа нашите API тестове. Пак споменавам, при нас API е комуникацията между фронтенда и бекенда. Това вече конкретно, извинявай за прекъсването, конкретно демото, което сме приготвили, за което ще ви дадем сорсовете. В момента просто ще ви покажем различните видове тестове, които са написани в него. В началото правихме ресърч, какви точно библиотеки, технологии и тулове да използваме. Естествено, Postman и Newman, много е лесно. За няколко часа пишеш си тестове, екстрактваш си колекшените и ги рънваш. Това е прекрасно. Започнахме да правим тестовете така, но открихме няколко недостатъци, като главният от тях е, че наистина трябваше да имаме running application, дигнат application, за да може да пускаме заявките си към него. След това открихме ASP.NET Core Test Host библиотеката, тя си е специално за .NET Core приложенията. Какво всъщност прави тя? Тя ти вдига един нас се включи за тестов. Вдигат сървъра в паметта, който става в рамките на една секунда и при условие, че на тебе сървъра микросервисът е малък апликейшн, това нещо, ти имаш възможност да напишеш много тестове върху този сервис, да го автоматизираш и всички връзки и интеграции към въпросния микросервис да ги тестваш директно в паметта. Всъщност какво направихме? Ние в паметта си дигнахме нашия сървър и си вдигнахме базата данни, in-memory database, т.е. ние не сме обвързани по никакъв начин с реална база данни. Това става изключително бързо, даде ми много голяма свобода. Наистина ви казвам, страшно много API тестове написахме. Представете си, примерно, да пишете как ще изтествам, ако в това поле се вкарат еди си колко някакво стринг поле, най-различни знаци, как ще ни реагира базата данни и така нататък, ако го правите manual, колко време е, а това нещо го автоматизирате и си остава завинаги и си работи и това се рънва при всеки commit на девелопера, т.е. при всеки commit, дори два реда код да commitне, всички API тестове се рънват и за милисекунди, просто наистина за секунди стават нещата. Сега ще ви покажа как може бързо да го се тъпнете, общо взето в
три стъпки. В стартъп класа на приложението си правим един метод, който всъщност ще ни крейтне дейтабейс контекста, като използва... Само да видя как се включваш. Така. Като се използва in-memory database. Следващата стъпка е отново в стартъп класа, в configure service метода. Казваме, че ако използваме integration test средата, т.е. ние си решаваме, че ще си направим наша среда, която е integration test, тогава няма да ни дига реалната база данни, а ще ни използва този метод, който преди малко видяхте и ще ни create in-memory database. Следващата, трета, последна стъпка е вече в самите тестове. Ние сме използвали NUnit. В setup класа на тестовете първо вдигаме сървъра си, ето го нашия сървър, като му казваме, че той ще използва environment-а Integration Test, който преди малко се тъпнахме в Setup класа и му казваме, че той ще го намери от този Startup класа. И какво ще направи? Той ще отиде и ще ни вдигне нашия in-memory database. Тоест тук нямате нужда от никакъв хостинг, от да го стартирате някъде сервиса и така нататък. Това може локално на всеки компютър, при всеки QA да се стартира. Да, се извиня, че те прекъсвам, но нямаме време. Много неща можем да разкажем. Да. Другото, което печелим от in-memory database е, че наистина много бързо и лесно може да си направите най-различни юзери. Тук ние сме показали пример с един админ юзер. Ето един примерен тест. Това е един негативен тест. Вкарваме за date формата и за language ID 0, което всъщност базата ни не трябва да приеме. Ето тук закачаме нашият юзер. И ето тук проверяваме, че очакваме да ни върне not found и да ни върне някакъв string. Може да се направят всякакви видове тестове, негативни, позитивни, post, get, put, всичко. И става много бързо. Следващите видове тестове са in-service bus тестовете. Както вече казах, при нас те служат за комуникация между микросървисите. In-service bus бяха на Particular, това е продукт, който да, е... Ние накрая сме сложили линкове, ще си ги видите и може да поручите, ако искате. Така, in-service bus, използваме същия in-memory database и хостинг сървъра, който използваме при API-а. Новото, различното само, което добавяме в setup класа е, че когато пак сме в нашия integration test environment, ние ще използваме testable message session. Тоест, меседжите, които ще получаваме или ще ни пращат през in-service bus, няма да минават през реалната имплементация, а ще използват test message session. Тук вече пак сме в setup класа. В случая, тук ще тестваме complete payment или cancel payment. Затова сме инициализирали обекти от тях. По същия начин си дигаме сървъра и клиента. Как го използваме в един тест? И ми казваме in-service bus testing, това си е готова библиотека. Много лесно се използва. Казваме, че на message complete payment ние пращаме ето това. Че payment ID-то ни е, т.е. на payment ID-то ето това ID, пращаме message complete payment и накрая очакваме нашия статус да се промени на complete. Могат да се направят много такива, буквално ние се изолираме от външния свят и тестваме само меседжите, които ние пращаме или които получаваме. Не ни интересува другите какво правят. Това е работа на архитектите, те да са ви казали, да са ви направили PBI-те като хората. Тяхна е работата да определят кой с кого комуникира и как комуникира. Т.е. сложността на целият апликейшн се изнася на архитектур ниво. Ето тук е целият код. Сложила съм го, за да, който иска след това да гледа презентацията, да се опита да го пробва. Следващите са UI тестовете, както вече споменах, тестваме само нашия микросървис UI-а. И ако наистина сме се написали правилно предните тестове, направили сме си прекрасни API тестове, покриващи много повече всичко, което е свързано с базата данни, тук буквално ни остава да изтестваме какво прави нашия UI. Тоест, ако знаем, че трябва да ни, примерно,
трябва да, ако вкараме някакъв грешен стринг, той ще ни върни bad request. Ние просто трябва да тестваме, че нашия UI реагира правилно на bad request-а, а не през UI-а да праснем всичките стрингове, защото това вече сме го направили в API-а. И в API-а сме подсигурили, че там винаги ни връща bad request. Тоест в нашия UI само трябва да проверим, че за bad request нашия UI реагира правилно. Примерно изписване message, грешка и не продължаваме напред. Ако наистина правилно сме си написали предните тестове, тук тестовете не трябва да са много. И естествено, ако има бизнес логика скрита в UI-а, задължително трябва да се изтества. Няма да говоря много за това с някакви специфики, защото повечето от вас пишат UI тестове. Ние сме използвали Selenium, Protractor, Specflow и два вида Reporting Extent X и TFS. Това, което е малко по-специфичното за микросървисите е, че след като мине билда, само да ви покажа, ето така, при нас ние сме си разделили, ето в този тест, в този проект имаме само тестове, а в този проект ни се съдържат всичките обекти, т.е. обектите ни са в отделен проект от тестовете. Защо? След като мине билда, всички обекти, които сме намерили, се създават в един new get и после екипа, който прави нашия end-to-end тестинг, просто взима този new get и вече има готовите всички намерени обекти. Няма нужда екипа, който прави end-to-end тестинг, да ходи да намира на всички микросървиси, на нови обектите и така нататък. И още нещо тук, аз имам много добри колеги-девелопери и при тях те просто ми дадаха HTML-а и казаха, сложи си каквито искаш ID-та и аз го направих. И ми беше като песен след това да си пиша UI тестовете. И ако вашите девелопери са толкова добри... Ама те ревирахме какво направи. Да, значи при нас и винаги има код ревю след това. Така, друго, ние сме използвали няколко основни метода, които според нас са достатъчни, за да могат да се пишат от по-джуниор хора Gherkin стъпки. Ако има нужда, девелоперите или Senior QA може да напише още такива main методи. Те също са отделени в NuGet пакет и се получават като NuGet пакет. Използваме Run Settings файл, тук може да си конфигурираме браузър, URL-а, репортите какви да са, language и всичко каквото на един QA му е нужно. Той е достъпен за всеки QA. Не идва като NuGet. Ето така, Run Settings файла се използва ето така в TFS. Няма да влизам в подробности, сложила съм го, просто ако някой не сме използва TFS, да му е по-лесно и да го намери. Двата вида репорти, единия ни е в TFS. TFS има страхотен API, не знам кой от вас работи с него, но много лесно могат да се правят неща там. Това, което ние се кастомизирахме, освен обикновения репорт, който си излиза от TFS-а, ние си добавихме скриншот при всяка грешка. При всяка грешка скриншота се залепя за дадения тест. Това го направихме с API. Могат да се направят наистина чудеса в TFS-а с API-а му. Ето така изглежда един лог от TFS-а. Ето тук примерно, ето тази стъпка ни е фелнала, скриншота ни се казва еди си как и така нататък. Просто наистина е много видимо, може да се използва и като документация. Точно какви стъпки сте минали. Другият репорт, който използваме е Extent. Не знам някой от вас дали го е чувал, има си платена и неплатена версия. Имаме имплементирани грешки на две нива, това е същото и при TFS-а, т.е. ако искаме стъпката да ни фейлне, казваме failed, ако искаме, т.е. failed е само ако искаме да напишем съобщение, стъпката ти фейлна, но теста продължава, ако искаме теста да спре, му казваме fat, оп, извинявам се, къде тръгнах, казваме fatal грешка и то спира, теста ни спира, т.е. два вида грешки имаме. Ето така изглежда Extent репорта. Той е малко по-подробен. Имаме брой на фичерите, брой на сценариите, броя на стъпките. В случая тук са били 38, може и да са хиляди. Също залепяме картинка на грешката, целият stack trace и всичко, което е нужно за един репорт. End-to-end тестинга вече, това е последната фаза, значи след като си имаме UI тестовете, имаме API тестовете и всички други тестове, които ви показах,
Това е единствено, ако сме си направили всичко като хората, наистина трябва да ни покаже дали случайно няма някакъв инфраструктурен проблем, дали плавно работят помежду си майкросървисите. Тук по принцип не трябва да очакваме някакви големи бъгове да намерим, но е хубаво да ги имаме. Тук автоматизираме HappyPath-а. Използваме абсолютно същите тулове, както при UI тестването, нищо ново. И тук има няколко полезни връзки към основно към туловете, за които говорихме, както и линк към демо апликейшена, където може да видите изцяло source кода на това нещо. И искам само да кажа, това е .NET Core, но вземете идеята, ако ви е харесала. Потърсете вашите апликейшени, какви са, има ли такива, най-вероятно има такива библиотеки, които ви може да използвате, за да си, да, просто вземете идеята. Пробвайте и вижте дали ще ви хареса. Да. Това е обобщение горе-долу, какви тулове сме използвали. Въпроси? Да. Тест. Кой задава въпрос? Да. Когато търсихте решение за вашия проект, освен microservices, с какви други варианти имахте, защо избрахте microservices и кой участваше в вземането на решението? Един от вариантите, който беше най-естествения, беше да продължим да работим по същия начин и съответно да пренапишем application. Това ни беше решението. В момента, който бяхме стигнали, тръгнахме нещо като 10 форми, станаха стотици със страшно много данни вътре и стандартното jQuery, което използвахме, просто не вършеше работа повече. Това не беше начин да продължим. Единият вариант беше да пренапишем цялото приложение, другия беше да предвидим в бъдеще възможност за разширение и да го направим по-модулно. И от самата идея за модулност дойде идеята и за микросървиси, направихме допълнителни поручвания и решихме, че след време, когато ни е нужна друга функционалност, то винаги трябва да се мисли една идея напред пред това какво може да се случи в бъдеще. И пренаписвайки го като микросървис, ние започнахме да пишем микросървисите и докато работеше целият апликейшн, това, което споменах в началото, ние паралелно писахме друга функционалност и в момента, който бяхме готови, чрез този N-Service Bus, ние просто го вързахме към другото нещо. И по този начин става лесно надграждане. В момента от целия ни монолитен апликейшън работи някаква част, но ние лека по лека разцепваме нещата и по това работят съвсем различни екипи. Ти постигаш паралелност на работата, което трудно би се случило. Общо, взето събраха ни няколко архитекта, QA и девелопър в една стая, 3D на мислене, ресърчване и накрая стигнахме, че това е нашето нещо. Но лично от моя опит, апликейшн, който се разработва повече от година, две, трудно може да го поддържаш в една цялост. Хората се сменят се технологиите, много неща се сменят, но това, чрез микросървиси може да си up-to-date винаги. Други въпроси. Да благодарим на Станислава и Атанас.